Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването «Книгите, които ни свързват», с което сме ви подготвили много интересни срещи. Приятно гледане! В рубриката ни пишещите ще разберете повече за биографичната книга на Богдана Карадочева и Стефан Димитров «Безнадежен случай». Това е една книга, която отдавна бях замислил, но трябваше да мине време, защото аз познавам Богдана Карадочева и Стефан Димитров от, може би, така по-близко от към 15 години. Разбира се, още като дете съм чувал тяхната музика, в моя дом, в нашето семейство има техни плочи. И за мен те винаги са били символи на, така, на шика в българската естрада, на нещо леко френско, леко шансон. Не случайно те са работили с едни от най-големите композитори. Самият Стефан е един от най-известните създатели на български хитове. Но по-ценното за мен беше дали те ще се съгласат да бъдат заедно в една книга. Защото историята и на Стефан, и на Богдана е сама по себе си достатъчно интересна. В техните истории се оглежда едно време, което започва преди 9 септември, техните семейства, и време, което продължава до ден днешен. Ето защо тези двама толкова талантливи и толкова обичани от българската публика артисти трябваше да кажат да, съгласни сме да бъдем заедно. И така се роди идеята да бъде една книга с няколко глави, като едната е историята на Богдана, историята на Стефан и тяхната среща е следващата, защото те са се познавали като деца, били са в една софийска махала, след което пътищата им се разделят, всеки от тях има своите успехи, своите семейства, за да се съберат отново и до ден днешен да бъдат едно артистично, музикално семейство, което продължава да ни радва с музика. Освен така артистичната част от техния живот, те са и изключително любопитни като представители на софийската бухема. Една отиваща се каста. Казвам го с лека носталгия, защото днес няма такива хора, в чийто дом, в чийто живот има място за много и различни хора. Имах щастието да направя филм, посветен на Богдана Карадочева, и понеже за Богдана има и други филми, трябваше да намеря ъгъла. И има една повратна история в живота на Богдана, живота и в Париж. Тя е от малкото български певици, които получават покана да пеят най-големите зали, гостува с Емил Димитров, живее в къщата на Далида. Всичко това ще видят зрителите на филма «Париж» на Богдана, в който участва и Стефан. Но трудността беше доколко и как Богдана и Стефан ще бъдат максимално откровенни в тяхната изповед, по начин, по който ще бъдат безпощадни не само за това какво се е случило в артистичните среди, но и в политическата ситуация в България. Знаете, че те винаги са били от така активните обществени творци, които особено в първите години, годините на промяната, 10 ноември, всичко, което се случи, бяха по площадите. И бяха двигателите на тази промяна от към артистичната част. Така че тази книга, в която съм сигурен, че много читатели ще открият абсолютно нови истории, ще открият и много непубликувани снимки. И те са част от житейския пъзел на Богдана Карадочева и Стефан Димитров. Имате ли любима част от книгата? Да. Имам детството, на което не съм бил свидетел. Ние така сме през едни десетилетия. Тяхното детство крие една особена романтика на София като град, на междуличностните отношения в един град, в който не е бил толкова голям и не е бил толкова задъхан, а някак си, независимо от класовите различия, хората са живели много по-приятелски. И смятам, че разказа и на двамата е много показателен за това как е преминавало детството на децата в големия град, без значение дали родителите са с възможности или не са. Обичам и драматичната част, в която бащата на Богдана е отведен, меко казано. Знаете, той приключва в лагерите в Белене. Една много тъжна част, но част, която от друга страна показва как едно момиче много бързо трябва да порасне заедно със своя брат. И да продължи да живее, и нещо повече,
да продължи да създава за другите и да може да прости на тези, които отнемат баща й. Трябва да ви кажа, че тази част е много показателна за характера на Богдана, която минава за едно мъжко момиче, но Богдана е един много чувствителен човек. Един човек, който има много точна представа коя е, колко може и какво иска от своят живот и кариера. И това, че в Стефан и Богдана няма една свръхамбиция да се доказват на всяка цена, много ми харесва. Защото това е показателно за щедростта на истинския талант. Искам би се да кажа няколко думи все пак и за филма. Защо решихте да направите този филм? Защото днес аз имам един личен проект, наречен Памет. Има толкова забележителни българи, те са около нас, все още са живи, а ние нищо не знаем за тях и не правим никакви усилия нещо да остане за тях. На мен, който съм се срещал, имал съм шанса да се срещна наистина забележителни световни личности, в историята на Богдана, в частта и Франция, Париж, се крие наистина огромния потенциал на един талант, който надхвърля националните граници, какъвто е случая с Богдана, и законите на едно време, което аз не мога да разбера. Може би има и неща в това време, които не мога и да простя. Защо като си от Източна Европа трябва да правиш избори като това дали да останеш на Запад и това да посече всичките ти близки в България, да нямаш право да се върнеш. Или да жертваш своята мечта да пееш в Олимпия, да бъдеш световен артист, за да не предадеш най-близките си. Богдана прави този избор в името на България. И смятам, че в този радикален жест не се крие някакво дребно национално чувство, евтин патриотизъм и така нататък, с който ни облива днес, а се крие наистина онова чувство за принадлежност, което е на изчезване. Тя преди 10 години и двамата с Стефан написахме по една много малка друга книга. Разбира се, има в новата има части от нещото. Не може да си сменим биографията и живота. Но тогава видях, че много неща сме пропуснали. И има вътре един разговор с нас двамата. Има много снимки, много спомени. Аз се страхувам да не съм пропуснала още неща, защото пак трябва да правим ново издание, ако си спомня. Да, мисля, че благодарение на Книгомания и на Жоро Тошев, който е редактор, стана една сериозна книга, много така хубаво, елегантно издание, с хубави снимки, с добро отношение към всичко, но това мога да ви кажа. Тази книга може и да се нарече един вид равносметка? Ами сигурно, защото това са истории от живота и така, мисля, че и двамата имаме биографии и неща, за които може да разказваме. Много срещи с много хора, много приятели, за голямо съжаление много от тях вече са на небето. Много песни, много музика, много сцени, много интересни хора сме познавали, хора с и те с биографии, с истории в живота им. Така че, да, тя е вид равносметка. Остана въпрос за сцена, няма как да не ви попитам. Имал сте възможност да останете в чужбина, но защо решихте да останете именно тук в България? Ами, ако сега съм с този акъл, нямаше да остана. Но аз съм патриот. Аз си обичам България. И така съм казала много пъти, че обичам като детето си. Детето ми може да ме ядосва, да ме нервира и аз да му се скарам. Но то си е в душата ми. Така и България. Обичам я. Знаете ли, за съжаление напоследък, че станахме лоши всички. Говорят се безобразия, грубост. А ние сме толкова малко хора и толкова малка е страната ни. Ние сме като един квартал на един световен град. Квартал на Ню Йорк или на Париж. И трябва да сме по-обединени, да няма тия спорове, тези
скандали, обиди, двама души застават пред телевизора и започват да се карат и да се обиждат. Това е безобразие за мен. Преди заглавието на книгата няма как да не ви попитам и за песента ви Безнадежни случаи. Може ли малко да издадете за историята? Ами това е едно стихотворение на Миряна Башева. Гениална поетеса, която и тя си отиде скоро от този свят. Ами много ни хареса това стихотворение и я направихме и тогава заминахме за чужбина. Да работим, разбира се, и като се върнахме се оказа, че тя станала голям хит. И по улиците хората ни спираха и я пееха. Ами, какво да ви кажа? Историите, песните имат съдба и история. Никога не може да кажеш за една песен дали ще стане харесвана и дали ще стане хит. Случват се случайно нещата, откриват в песента нещо, което ги привлича. Искам се да ви опитам и за другия персонаж в книгата, Стефан Димитров. Кое е най-ценното качество негово според вас? Това, че е много талантлив, иначе зодия близнаци, които са доста труднички, признавам си, такива са самонадеяни, но е талантлив и така гледаме в една посока, което е най-важното. Слушаме музика, която и на двамата харесва. Ние обичаме симфонична музика. Той сега е написал, вие ще го попитате. Музика по книгата на Булгаков, Майстор и Маргарита. И дойдоха една група много големи специалисти. Балет майстор с екипа си Руснак, който е влюбен в музиката и в момента поставят балет, който се казва Сънят на Пилат. И премиерата Живота, здраве, дано за тогава да няма пандемии и безумия, трябва да бъде 16 октомври в НДК. И последен въпрос. Имате ли си любим момент от книгата? От книгата? И не знам. Аз много обичам приятелите си и когато говоря за тях, винаги се усмихвам. Защото им знам поведението. Например, за Васил Найденов, като чета, винаги се усмихвам. За Емил Димитров, който ми беше много, много близък приятел. Поян Иванов. Моите приятели. Аз не съм писател. Да не си помислите, че съм някакъв писател. Просто на времето решихме да така... Поне доста сме пътували, с много хора познаваме и общо дето така нашите истории са... Значи, може да се каже, че една история, примерно, е разказана от два различни ъгъла, защото това е нейната история и моята история. И има, естествено, и други истории, които са си лично мои, лично нейни и така. И решихме да го направим съвместно. И това е идеята на Жоро Тошев, да се казва Безнадежни случаи по песента на Башева, на текста на Мияна Башева. И стана едно много готино, такова луксозно издание. С снимки, и е такова приятно за четене. Между другото, вътре в тази моята част, защото той е разделено на две, на Богдана частта и моята част, и там аз се упражнявах на времето да пиша, написах една социалистическа новела, се казва, която е, се казва На другия бряг, една такова почти криминале. И едни 7 смс-а към 7 смс-а за доктор Малинов. Да. И пак е такова едно шантово. Иначе всичко друго е достоверно. А това си е така измислица, или художествена литература. А другото си е това, което съм преживял, което Буба е преживял. Така. Имате ли любима част от книгата? Ами, любима част имам, когато разказвам за едната от тези части е, когато разказвам за моето детство и друга една част, която също ми е любима е, когато разказвам за едни истории в Съветския съюз, когато бях на турне с Лили Иванова преди години, имаше много такива случаи, идиотски, бих казал идиотски случаи. И те би трябвало да са интересни на читателите, да. Защото тогава епохата беше такава,
Аз говоря за 80-те години преди 40 години, което не е малък срок. И това са двете неща, които така си ги чета с удоволствие. Говоряки за книгата, няма как да настане въпроси за песента «Безнадежен случай». Малко повече за историята, може ли да ни разкажете? Ами «Безнадежен случай» на текста на Мириана Башева. И ние така на майтап я направихме, после изведнъж се оказа, че така се казва плочата. Тогава имаше плочи. Знаеш ли какво е плоча? Дългосвиваща плоча. И заминахме за Швеция. Записахме песента и заминахме някъде, не помня. Мисля, че в Швеция бяхме. Там работехме по едни кораби такива големи. И нямаше дълго време. И като се върнахме в България, и една позната вика, бе, кое е тази песен, където пеете за едно листо? И аз викам, какво е това листо? Ние не пееме за никакво листо. А то, нали, текста е, колко пъти един листо ли? Ние разделяха с думи тежки. Тя решила, че това е за някакво листо пеем. Да, и изведнъж се оказа, че тази песен много популярна е станала тук. Даже имаше един сърбин, който е записан. Миливоевич, Зора Миливоевич се казва. Сега разбрах, че е починал човека. И тогава беше много, наистина много популярно. И така, понеже текста има някакъв хумор, че ти не си за мене, ние сме безнадежен случай. Така, общо взето, винаги ще бъде актуално такъв текст. Как започна историята ви с Богдана Карадочева? Ние с нея се познаваме много, да, защото сме в едно училище сме били и не знам как започна историята. Ние се преоткрихме доста по-късно. В смисъл, открихме се в този план, нали, да станем гаджета и да сме заедно. Защото аз бях женен и тя си беше женена и така. В един момент се получи, че наново открихме, че всъщност може би сме един за друг. Колкото и да звучи клиширано. Но това е, да, така всъщност започна, но наистина се познаваме много отдавна. И да знам, живеем много близо на Витошка, живеехме, сега живеем заедно. Но въпросът е, че, как да кажа, да, за да има една такава връзка, която вече доста години, трябва да имаш такъв еднаква естетика, да изповядваш, да имаш, да харесваш едно и също, да почти да е, дето се казва, да видиш една картина, да ти въздейства по еднакъв начин горе-долу. Така си мисля, че това е една от формулите за дългогодишно съществуване заедно. Кое е нейното най-ценно качество? Най-ценното ви качество. Тя е много добър човек и смисъл много е така добра с хората, даже би казал понякога наивна. Може би това е едно от качествата, които... Друго качество е, че наистина много религиозна, много вярва в Господ, вярва в добрите неща, вярва в това, че не трябва да сме лоши един към друг. Изповядва точно такива ценности, което е хубаво и все по-рядко се среща. И последен въпрос. Тази книга може ли да се нарече един вид равносметка? Ами ще се нарича, защото така или иначе, като човек мине някакви години и се обръща назад и почва да си казва, ами това съм направил. Изведнъж дава оценка на някакви събития, на срещи, сега вече по друг начин. Така че би могло да бъде една наистина равносметка. Аз, правейки си такъв вид равносметка, казвам, че общо взето съм трябва да бъда благодарен на Господ, че живота ме е срещнал с много хора, че съм пътувал много, че бях в Щатите, че съм бил в къде ли не. И познавам наистина много хора, които са много стойности и много, и много такива, много кадърни хора познавам. Много филми съм правил. И сега ето пиша... Да. Ами... Написах един балет, който ми отне много време. Отне ми 4-5 години го пиша. Той се казва Сънят на Пилат Понтийски. И е балет в две действия.
наистина по книгата на Булгаков «Майстор и Маргарита». И дай Боже сега да го направим, защото един руски хореограф, който е... То се едно, че е Спилбърг, защото той е в десетката на хореографите в света. Много хареса музиката и сега ще го... Той в момента репетира в Старозагорската опера. И идеята и всичко това е да октомври месец да има спектакъл в НДК в зала 1. Изключително приятно ми е в днешното предаване да ви запозная с един млад талант Мартин Златков, който ще ни разкаже за четвъртата си самостоятелна изложба «Цветовете на душата». Марти, изключително ми е приятно да се видим днес тук в родният ти град Кюстендил. Нека първо да започнем с това да се представиш на нашите зрители. Здравейте на всички зрители на Кабелсат Запад, град Кюстендил. Много благодаря за поканата. Аз казвам Мартин Златков. Накратко, човек на изкуството. Творец. Откъде откри тази твоя любов към изкуството? Любовта ми към изкуството, навярно, е нещо, което винаги съм носил със себе си. И в процес на време, на израстване, на осъзнаване е нещо, което се разлиства все повече и повече. И като процес и самия факт, че чрез него докосвам и помагам на повече хора, ме кара да го правя още повече с любов, да го развивам и да се раздавам още повече в този процес. Полда за срещата ни с теб днес е четвъртата ти самостоятелна изложба «Цветовете на душата». Кажи ни малко повече за изложбата и за самото и представане, което беше в град София. Точно така, благодаря. Значи «Цветовете на душата» се получи тя е плотна работа в моето свободно време. Този път, като четвърта самостоятелна изложба, реших да се предизвикам с нещо ново. До тук изложбите съм творял в рисуваното стъкло, в акварела. Но тук реших да използвам малко различна техника. Тя е с масло и с шпатли. И реших да направя един експеримент, който отново вдъхновение за мен беше природата, разбира се. Цветята, сезоните, през които преминава човешката душа, т.е. нейните цветове. Имаше и пейзажи. Така че вдъхновението беше пак с природата, но и като цяло много нови неща, които докоснаха хората по един по-различен начин. Тоест тази изложба не беше свързана само с багрила, беше свързана и с доста други слова. Тоест този път, като поредна провокация за мен, реших да съчетая един вид стихове и поезия с всяка една от картините. И представянето беше наистина различно. Интересното е, че тази изложба има посвещение. Кажи ни малко повече за това. Интересното е, че направих тази изложба точно на моя 30-ти юбилей. Също така на празника на Съединението на България, 6 септември. И в случая посвещението беше изненада за майка ми. Посветих изложбата на нея. И наистина се получи много, много специален момент. Защото това е знак и признание на моята обич към нея, за свободата, която ми е дала да творя, да се развивам и това, което ме окрилява, нали, винаги да продължава напред смело и уверено. Така че в моите изложби винаги аз търся посвещението. Първата и най-самостоятелната аз я посветих на моите родители, нали, пак с голяма благодарност. Но тази вече повече като сантимент и като самия ден, нали, като специален мотив, посветих на майка ми. И за нея също така имаше специален стих, който наистина много добре се възприе от всички хора, както в пространството, в което се осъществи откриването на изложбата, така и в онлайн пространството. Така че много, много хубав, специален момент беше това. Колко са картините всъщност, които може да видим в тази изложба? Тази изложба, картините са 18 на брой. Половината бяха закупени още на самото откриване, за което съм изключително благодарен. Това, което ме радва, нали, че хората, даже преди да се стигне до стиховете и до представянето на всяка една от творбите, те имаха какво да кажат за тях. Те вече ги усещаха по някакъв начин и това беше нещо много красиво.
А на всички останали, и зрителите, и всички приятели и хора на изкуството, които се интересуват, могат да проверят в онлайн пространството, изложбата продължава в интернет. И там могат да открият всичко, всичко свързано с нея, както и предстоящи новини за бъдещето такива. Интересно ми е да разбера кой е цвят определяш като цветът на твоята душа и защо? Цветът на душата ми? Това е много добър въпрос, между другото. Има една колекция в тази изложба, то като цяло всичко е вдъхновено и от природата, и от любовта като чувство. Тоест това така наречено добруване, което ни кара да търсиме в себе си, да творим, да раздаваме и да пресъздаваме. И всеки един човек да си вземе парченце от този усет, от тези цветове, от тези багрила. И нали това е любовта към вдъхновението, към този така невидим свят, но като изразно средство чрез боята и четките така видим, нали? Т.е. всеки един художник дава голота, израз на собствените си чувства, на собствената си душа, т.е. да се разкрие пред света. И това отнема много време, наистина, този период да се достигне, да се осъзнае. И конкретно на въпроса, създадох една колекция, т.е. всички работи са свързани и те следват един път. Но има една колекция с три картини, която е посветена на сезоните. Тя описва любовта. Тоест, лятото в нея е равновесието. Тоест, спокойствието. Когато човек се наслаждава на живота, всичко тече в нормални етапи и норми. И след това, може би, любимия ми е любов от пръв поглед. Тоест, това чувство, което е като фойерверк и някаква динамика, то ти завладява душата, ума и просто не знаеш какво се случва. Тоест, сякаш до някаква известна степен губиш контрол на тялото си, но пък и светът ти става много по-красив, много по-цветен, много по-пъстър и може би чрез тази картина аз изразих точно тези чувства. И вече третата от тази колекция е самия плод на любовта, тоест поделената любов или есента, когато всичко озрява. Природата ли е нещото, което те вдъхновява и това ли обичаш най-много да рисуваш? Ами аз смятам, че ние като хора, които сме произлезли от природата, ние сме дълбоко свързани с нея. Обожавам природата във всеки един момент. Много обичам да прекарвам време там, да си изчиствам съзнанието, да презареждам, както обичам да казвам, жизнените батерии. И наистина, когато човек търси успокоение, нирваната на хармония между мислите, чувствата, емоциите, точно там той наистина остава сам със себе си. Или за мен както с изкуството, защото това отново е един свят, който аз сякаш изключвам. Просто започвам от най-страшното за един художник, което е белия лист. И следващия момент вече, когато се връщам по-към реалността, вече виждам продукт, който вече е създаден. Послание, което иска да бъде изказано. Така че, мисля, че ние като хора сме изключително свързани с природата и е наш дълг не само да й се радваме, но и да я пазиме, да я съхраняваме, защото това е много силно послание също така. И не само към природата, но и към нас самите да бъдем повече хора, един към друг и да правим повече добро. Едва 30 годишен, вече с четвърта самостоятелна изложба, но ми се иска да кажеш нещо и за предишните три. Значи аз вече загатнах за първата самостоятелна изложба. Нея създадох през 2017 година в драматичния театър на град Кюстендил. Нея нарекох рисувано стъкло, обаче тя в последствие повече прие образа Първи полет. Тъй като една от моите най-скъпи приятелки тогава ми подари един орел, дървен. И т.е. това беше с такава символика и пожелание, за да мога да лета по-високо, за да се продължава това послание с изкуството, с споделеността на любовта към изкуството, към това да се докосват хората, да се вдъхновяват, да творят, да го заобичат, защото това е култура и ние наистина имаме нужда от повече култура. Първата изложба може би за мен беше и най-трудната стъпка, защото това е самото начало, наистина в което човек, наистина артист трябва да си повярва, че може и да разкрие себе си, душата си. Но тогава, като първа и най-лична, аз
Просто бях изумен от реакцията на хората, на децата, на публиката. Както споменах, вече посветих я на родителите ми, тъй като, разбира се, аз уважавам тяхната подкрепа, времето, свободата, която са ми дали, тази отдаденост и чувството, което всеки един творец има нужда, за да твори. Тогава посвещението беше специално за тях. Нали? Това беше знак на благодарност за всичките тези години на подкрепа. За това, че аз съм реално човека, който съм. И наистина тези моменти на благодарност е хубаво да си ги казваме по-често, да си ги припомняме. А на специални поводи наистина се получава още по... като магичен момент, по-емоционален. И след първата изложба имаше много реакции от много хора. Наистина просто аз тогава усетих това душевно вълнение и богатство, че това е пътя за мен. Че тръгвам на правилния път. И след това, веднага след това имах покана от Народно читалище Димитър Калячки на село Живенци, 1920. И много приятно беше, че втората самостоятелна изложба, тя пак е с рисуваното стъкло, разбира се, продължи там, беше, че я представих изцяло пред детска аудитория, т.е. публика от малки деца. Тогава съчетахме няколко интересни събития с организаторите на читалището и ръководителите там. Съчетахме ги с Седмица на гората, с четене на много стихотворения, с рисуване, т.е. имахме изнесен уъркшоп и им показах една много интересна техника с тънкописци и с акварел. И най-интересното наистина за тях беше да им разкажа за рисуваното стъкло. Това за мен беше една изложба, която ми даде душевно злато. Тоест аз тогава осъзнах, че това не е нещо, което човек може да по какъвто и материален начин да си задоволи, като чувство, като глад. А винаги, когато дадеш, без да очакваш, без да имаш някакви скрити намерения или да имаш някакви други нагласи, това е чистотата. А още повече, като видиш децата и тяхната радост в очите и после просто след седмици, месеци и години аз станах Бате Марти за тях и те постоянно питаха: Бате Марти, Бате Марти, кога ще рисуваме, кога ще творим? И наистина осъзнавам, че едно такова събитие може да повлияе много на толкова малки слънца, защото те децата са слънца, те децата са вдъхновени. И понякога е достатъчно да видиш едно дете, дори в лош, дъждовен, облачен ден, такъв какъвто е днес, и то ти преобръща всичко. Наистина отвътре започваш да грееш и да сияеш. А вече третата самостоятелна изложба, аз я направих миналата година. Тогава обстоятелствата бяха някак по-специални, по-различни, защото имахме неща, с които трябваше да се съобразяваме и да вземем предвид. Тоест, COVID-19. Така че моята насока тогава беше да създам нещо, което да бъде онлайн и достъпно за всички хора, не само в България, но и в света. В процеса на работа по изложбата Есенцията на младостта, за мен голяма подкрепа бяха всички мои приятели, както от България, така и от чужбина, които се включиха с голям интерес. Те имаха желание да ми помогнат. Интересуваха се от творчеството ми, с какво се занимавам, а и реално са търсили вдъхновение, т.е. нещо, което да ги повдигне в тези времена. А за мен тогава ключовото беше цветята, тъй като я представих на 1 юни. А цветята са децата на природата. Тоест най-чистото, както си говорихме за предходната, най-невинното. Наистина най-невинното. И точно това послание исках да предам на хората и на децата. Тоест есенцията от цялата изложба беше винаги човек да носи детското в себе си и да го запази. И с надеждата то винаги да бъде чисто, непокорно и добро. И тогава, чрез тези цветя, нали, символиката беше, че във време, в което сякаш всичко изглеждаше замръзнало, спряло, нищо не се случваше, т.е. това беше вдъхновението.
природата, която продължаваше да се разлиства, този живот, с който да ни дарява, цветята да се разгръщат, ароматите, с които ни даряват, и наистина цялата тази красота, еуфория, вдъхновение, магия, наистина това беше нещо, върху което исках да фокусирам вниманието на хората, и силата и вдъхновението, което искам да и вдъхна чрез нея. За финал, знам, че си ни подготвил няколко с твои стихотворения, авторски, но преди това искам да те попитам в твоите стихове какво те вдъхновява. Разбрахме, че в много от тях е темата за любовта. Все пак това ли е основното вдъхновение за теб? Любовта е ключова, природата също. Чрез думите, наистина мога да го свържа и с рисуването. А защото пак, когато застана пред един бял лист хартия, аз се чудя коя емоция първо искам да изразя и какво чувство искам да излея. И това също, освен че е вдъхновение към всички хора, при поезията е интересното, че нещо, което изливаш ти от твоя личен опит, може би е послание за някой друг човек. Тоест, неговия, как да кажа, част от неговия път на осъзнаване. Нещо, което ще го докосне, ще значи много за него. Така че подобно на картините, така и поезията е изразно средство, изкуство, което много, много може да докосне човек, неговите сетива, неговата душевност и да го зареди по много магичен начин, по много вдъхновяващ. И наистина това са чувства, вътрешни емоции, които са като зранца. Малки зранца, които с времето продължават да растат. И когато ги поливаме с повече изкуство, с повече думи, с повече поезия, с повече доброта, с повече култура, се получават най-красивите цветя. Благодаря ти, ще се радвам да ни прочетеш това, което си подготвил. Първия стих посвещавам на жената, която е намерила себе си. Той гласи следното. Тя танцува със слънцето, с мечтите, лети в пъстротата на облаците, а вечер със звездите. Пълната зала танцува сама, живее пълноценно тук и сега. Знае как момента да оцени и чува добре, когато сърцето тупти. Тя само човек е, но просто различен. Смело на себе си разчита и с финес космоса тича. Носи душа на велика жена, а водопади от злато красят нейната коса. Нейният цвят е надежда, а за това винаги носи бяла одежда. Вторият стих, който искам да ви прочита, нарекох с име на любов. Може би малко тематичен, тъй като навън е облачно и всеки момент ще започне да вали. А ето и началото. Навън валеше. Какво клише за начало? А сякаш вътре в мен сърцето беше спряло. Но мисълта за теб мигом го огря. Отдръпна пердето и извор от чувства пропълзя по повърхността на моята кожа. Настръхнах, те посетих, но не до мен. Не бе така, усетихте дълбоко моята душа. И пак за теб си мисля, пак си те обичам и явно с име на любов аз все ще те наричам.